Какво бихте си взели точно в този момент? Доста труден въпрос, но бих казал билет за чужбина, понеже много ми се пътува. Голяма изненада. Къде ви се пътува? Общо взето навсякъде по света. Винаги ми е било така мечта да мога да го обиколя целия и рано или късно един ден бих искал да осъществя тази мечта. А готови ли сте за морето? Може да се каже, да, Море или планина? море. Море. Добре. Да, Къде? със сигурност. Гърция, България? Нашето Черноморие бих казал, че си има своята чаровност. Така че нашето море. Как се хидратирате лятото? Много вода. Колко много? По няколко литра на ден. То просто и от жегата, и от всичко няма как. А каква вода обичате да пиете? Как обичате да я пиете? С лимонче, с лед? Както падна. Няма голямо значение, да. Добре, сигурно ще се зарадвате на една охладена изворна вода Бачково. Мерси много, да. Между Заповядайте другото, за защото вас. съм много жален, да. Колко е важна хидратацията през лято? Бих казал доста. Няма как без нея, със сигурност. Поне лично за мен, аз без вода. За къде е следващия билет, който ще си вземете, когато имате възможност? Не знам, много бих искал в Япония. Япония? Япония, да. Много искам да отида там. От няколко години вече си го мисля и бих искал да го планирам така, поне следващите 2-3 години. Пожелавам да се случи много скоро. Мерси много.